Здравейте, приятели! Днес ще ви запозная с силата на древната азбука. Тази азбука, която са използвали нашите древни жреци, и ще си отговорите, като усетите нейната сила, защо такава офанзива имат за унищожаването й. И защо се опитват да ни внушават, че едва ли не ние сме били народ без писменост, че славяните са били хора, където са живяли в землянки, едва ли не варвари, дивичи и всякакви такива ниши създания. Добре е, че са дошли определени други нации, за да ни образоват. Ние сме били къде. Нали, даже може да се постави мотото как ще ни стигнат, а не да сме благодарни. И съответно с нашата азбука нашите жреци някога са помитали цели армии от хилядни армии. Просто с няколко заклинания събират се, четат както трябва нещата и побеждават врага, даже без да пролеят своя капчица кръв. Затова са ги наричали езичници. От език, защото са си служили с силата на словото. И поради тази причина аз започвам да ви запознавам с езическата система магична. И тази система е много силна. Нали, аз в предишни видеа съобщих, че ще се запознаем и с българските руни, които по никакъв начин не отстъпват нито на скандинавските, нито на другите руни. Ще се запознаем също и с славянските руни. И ще правим много различни неща, тъй като минаваме вече към такава магия, която не може да бъде безплатна. Сега ще разберете каква е ползата да имате врагове. Тъй като човек е много важно да спазва законите на Вселената. Първият най-важен закон, това е не прави зло и не прави на другия това, което не искаш да направи на теб. И съответно, когато някой си позволява да вредителства, да прави лоши неща на човек, който нищо лошо не му е направил, то тогава този човек после плаща много жестоко. И когато така наречената жертва, която е потърпевша на дадения момент несправедливо от някой човек, се осъзнае, то така наречения враг, той вече става като обменна монета в ръцете на така наречената жертва. Затова ви казвам, че нашите врагове, това са най-големите ни спонсори, защото този, който ви е вредил, който ви е ощетил, вие после с него можете да правите в енерген план всичко, каквото ви скимне. И сега в момента ние ще работим така, тъй като аз нямам намерение да започвам да слагам тарифи и да взимам на хората някакви определени пари, ние ще продължим да си работим както трябва, само че ще имаме една нова валута и в школата и на канала, която ще се нарича гугутка. Тоест за нашите изцеления, за нашето освобождение ще плащат нашите врагове. И колкото повече гугутки имате, толкова по-добре. Нали знаете, че нашите врагове закодирано се наричат гугутки. Така че сега ще имате честа да разберете истинския смисъл на това, какво значи врага да работи за теб. И така, сега започваме с съответния ритуал и ще усетите силата на нашата истинска сила, която ни е заложена вътре на генетично ниво
и ще усетите как тази чистка, която ще направим сега, е много силна. Отделно съм решила да отворя една нова плейлиста, която ще се нарича Богатството на магията, тъй като аз съм си типичен скорпион и разбрах, че много колеги били много възмутени от моята дейност. Какви неща съм била пускала на канала. Печемили мои, ви нищо не сте видяли. Аз сега смятам в Богатството на магията да ви покажа всички видове магии, магични практики, които съществуват. Ще се запознаем с арменска магия, с грузинска, с вудо и с всякакви други неща. Естествено, всички изцеления, всички ритуали за късмет, благополучие и просперитет ще бъдат платени с валутата гугутка. Така че, когато трябва някой да се възмути, трябва да го възмутим както трябва, не може за такива дреболи да се възмущават. Аз тук прилагам такава божествена магия, която не е нищо кой знае какво. Нали, това се води слаба артилерия и поради тази причина се води такава, че може да бъде безплатна. Истинската магия, която си е баш изцелителната и точно, нали, там, където съществува богатството на магията, ние още не сме го видяли. И затова съм решила да ви запозная и да ви го покажа. Така че на нашия канал ще има много интересни неща и ще става все по-готино. За нас, естествено. А пък за нашите гугутки настъпва Армагедон. И така стартираме. Възстановявам връзките на мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, с Твореца, с висшите сили, с ангелите, архангелите, хранителите, пазителите и всички духове на любовта. И активирам заземлението и слива на всички негатив в земята. Сброс на всички негатив в земята. Родов, личен и кърмичен, от всички членове на рода, от родовата матрица, от родовата душа. И призовавам силата на Висшия съд и силата на инквизицията, божественото и дяволическото дърво, като за това изцеление плащаме с враговете на езотерична школа Валкирия, враговете на канала Веда Мурана Одина, враговете на моята магична практика, враговете на моите лични врагове, враговете на сина ми, на майка ми, на мъжа ми, на семейството и на рода ми, както и враговете на всички, които ме случат, техните близки, техните семейства, техните родове. Платено. И сега ще направим ритуал, който ще бъде за изцеление от негатив и наказание на враговете. Аз, боги, веди, глаголи, добро естесм, живот, зело, земля, иже, ижей, и нит, герв, како люди мислите наш он, покой, реци, слово, твърдо, ук, ок, ферт, хер, от, ци, червал, шаш, та, ери, ат, юн, ар, едо, ом, ен, от, йота, отък, си, пси, дита, ижица, ижа. Аз, боги, веди, глаголи, добро естесм, живот, зело, земля, иже, ижей, и нит, герв, како люди мислите наш он, покой, реци, слово, твърдо, ук, ок, ферт, хер, от, ци, червал, шаш, та, ери, ат, юн, ар, едо, ом, ен, от, йота, отък, си, пси, дита, ижица, ижа. Аз, боги, веди, глаголи, добро естесм, живот, зело, земля, иже, ижей, и нит, герв, како люди мислите наш он, покой, реци, како слово, ук, ок, ферт, хер, от, ци, червал, шаш, та, ери, ат, юн, ар, едо, ом, ен, от, йота, отък, си, пси, дита, ижица, ижа. По закона на нашия Творец, нашия баща, нашия Творец, никой няма право да изпраща срещу мен и всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род, всевъзможно кълдъство, нечест и нежит. Моля Отеца, нашия Творец, моля висшите сили, моля силите, стоящи за свещената азбука, моля свещената азбука да намери и да накаже всички врагове, видими и невидими, за всичкото зло, които са сътворили против мен, всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род. И да ни освободи и изчисти от всевъзможни негатив и кълдъство и магия,
както и от черномагически ритуали и въздействия, от всевъзможни въздействия чрез гробище, от закълцовано кълдасво, от порчи на смърт, от всевъзможни кълдовски въздействия на финансов крах, на нищенска доля, вдовство и развод, от всевъзможни проклятия, от сглаз, от уроки, от прикорми, от привороти, от вороти, подклади, мароки и уморочки, от заговори, наговори, шепотки, приговори, заклятия, заклинания, от кълдовски магически въздействия на подчинение, на переклад кълдасва, болести, уродства, старости, злощастие, нищета, бедност, безденежие, безработица и със своята сила да се възвърне всичко то зло там, откъдето е дошло, обратно на нашите врагове, на техните помощници, колдуни и съюзници. Аз зело мислите наш, глаголи жена шон, есм и ни тон ферт, от хер фер ер ижа ен ер ща, пси едо ща ша, йота юн ша ук, твърдо, слово твърдо ук мислите. Мислите наш он фертер, ща ша ук мислите. Аз зело мислите наш, глаголи иже наш он, есм и ни тон ферт. От хер фертер, ижа ен ер ща, пси едо ща ша, йота юн ша ук, слово твърдо ук мислите. Мислите наш он ферт ер, ща ша ук мислите. Аз зело мислите наш, глаголи иже наш он, есм и ни тон ферт. От хер ферт ер, ижа ен ер ща, пси едо ща ша, йота юн ша ук, слово твърдо ук мислите. Мислите наш он ферт ер, ща ша ук мислите. Аз зело мислите наш, глаголи иже наш он, есм и ни тон ферт. От хер ферт ер, ижа ен ер ща, пси едо ща ша, йота юн ша ук, слово твърдо ук мислите. Мислите наш он фертер, ща ша ук мислите. Аз зело мислите наш, глаголи иже наш он, есм и ни то он ферт. От хер ферт ер, ижа ен ер ща, пси едо ща ша, йота юн ша ук, твърдо, слово твърдо ук мислите. Мислите наш он фертер, ща ша ук мислите, ук. Активираме въздаянието на враговете, на моите, на всички, които ме слушат, моите близки, техните близки, моят род и техния род за всичкото зло, което са ни причинили. Активира се срещу всички тайни и явни врагове. Истина. Оук, ща, ша, ук, мислите наш, он, фер, тер, ом, едуар, юн, червали, твърдо, люди, дзело, земля, иже, ижей, инит, покой, хер, ери, ен, ижица, фита, псик, си, ота, йота, яд, ци, слово, како живите, аз, боги, веди, глаголи, добро, тесм, герф, реци, от, ижа. Ук, ша, ща, ша, ук, мислите наш, он, фер, тер, ом, едо, ар, юн, червали, твърдо, люди, дзело, земля, иже, ижей, инит, покой, хер, ери, ен, ижица, фита, псик, си, ота, йота, яд, ци, слово, како живите, аз, боги, веди, глаголи, добро, тесм, герв, реци, от, ижа. Ук, ща, ша, ук, мислите наш, он, ферт, ер, ом, едуар, юн, червали, твърдо, люди, цело, земля, иже, ижей, инит, покой, хер, ери, ен, ижица, фита, псик, си, ота, йота, яд, ци, слово, како живите, аз, боги, веди, глаголи, добро, тесм, герв, реци, от, ижа. Ук, ща, ша, ук, мислите наш, он, ферт, ер, ом, едуар, юн, червал, твърдо, люди, дзело, земля, иже, ижей, нит, покой, хер, ери, ен, ижица, фита, псик, си, ота, йота, яд, ци, слово, како живите, аз, боги, веди, глаголи, добро, тесм, герв, реци, от, яд, от, ижа. Ук, ща, ша, ук, мислите наш, он, фер, тер, ом, едуар, юн, червали, твърдо, люди, цело, земля, иже, ижей, инит, покой, хер, ери, ен, ижица, фита, псик, си, ота, йота, яд, ци, слово, како живите, аз, боги, веди,
глаголи добро ест, есм, гер, вреци от, от, ижа. Ук, ща, ша, ук, мислите наш, он, фер, тер, ом, едуар, юн, червали, твърдо, люди, дзело, земля, ижи, ижей, и нит, покой, хер, ери, ен, ижица, фита, псик, сиота, йота, яд, ци, слово, како, живите, аз, боги, веди, глаголи добро ест, есм, гер, реци, от, от, ижа. Ук, ща, ша, ук, мислите наш, он, фер, тер, ом, едуар, юн, червали, твърдо, люди, дзело, земля, ижи, ижей, и нит, покой, хер, ери, ен, ижица, фита, псик, сиота, йота, яд, ци, слово, како, живите, аз, боги, веди, глаголи добро ест, есм, гер, реци, от, ижа. Активираме въздаянието на моите врагове, враговете на всички, които ме слушат, моите мисли, моите близки, техните близки, моят род и техния род. За всичкото зло, което са ни причинили. Наказват се всички тайни и явни наши врагове. Истина. Ук, ша, ща, фер, тон, наш мислите, люди, твърдо, червал, юн, ар, еду, ом, ен, ере, хер, покой, и нит, ижи, ижей, ижи, земля, дзело, живите, како, слово, ци, яд, йота, ота, кси, пси, фита, ижица, ижа, от, реци, герв, есм, ест, добро, глаголи, веди, боги, аз. Ук, ша, ща, фер, тон, наш, мислите, люди, твърдо, червал, юн, ар, еду, ом, ен, ере, хер, покой, и нит, ижи, земля, дзело, живите, како, слово, ци, яд, йота, ота, кси, пси, фита, ижица, ижа, от, реци, герв, есм, ест, добро, глаголи, веди, боги, аз. Ук, ша, ща, ферт, он, наш, мислите, люди, твърдо, червар, юн, ар, еду, ом, ен, ере, хер, покой, нит, ижи, земля, дзело, живите, како, слово, ци, яд, йота, ота, кси, пси, фита, ижица, ижа, от, реци, герв, есм, ест, добро, глаголи, веди, боги, аз. Ук, ша, ща, ферт, он, наш, мислите, люди, твърдо, червал, юн, ар, еду, ом, ен, ере, хер, покой, и нит, ижи, земля, дзело, живите, како, слово, ци, яд, йота, ота, кси, пси, фита, ижица, ижа, от, реци, герв, есм, ест, добро, глаголи, веди, боги, аз. Ук, ша, ща, ферт, он, наш, мислите, люди, твърдо, червар, юн, ар, еду, ом, ен, ере, хер, покой, нит, ижи, земля, дзело, живите, како, слово, ци, яд, йота, ота, кси, пси, фита, ижица, ижа, от, реци, герв, есм, ест, добро, глаголи, веди, боги, аз. Ук, ша, ща, ферт, он, наш, мислите, люди, твърдо, червал, юн, яд, еду, ом, ен, ере, хер, покой, и нит, ижи, земля, дзело, живите, како, слово, ци, яд, йота, ота, кси, пси, фита, ижица, ижа, от, реци, герв, есм, ест, добро, глаголи, веди, боги, аз. Ук, ша, ща, ферт, он, наш, мислите, люди, твърдо, червал, юн, ар, еду, ом, ен, ере, хер, покой, и нит, ижи, земля, дзело, живите, како, слово, ци, яд, йота, ота, кси, пси, фита, ижица, ижа, от, реци, герв, ест, добро, глаголи, веди, боги, аз. Слово наш, аз, ижа, покой, ест, реци, како, аз. Слово наш, аз, ижа, покой, ест, реци, како, аз. Слово наш, аз, ижа, покой, ест, реци, како, аз. Слово наш, аз, ижа, покой, ест, реци, како, аз. Слово наш, аз, ижа, покой, ест, реци, како, аз. Слово наш, аз, ижа, покой, ест, реци, како, аз.
Слово наш аз ижа, покой ест ред си како аз. Аз Боги веди глаголи, добро ест есмо живот, зело земля ижи, и нит герв, како люди мислите наш он, покой реци слово твердо колк, ферд хер от си, червал ша шта, ери ат юн, ар еду ом ен, от йота ота, кси пси дита ижица ижа. Аз Боги веди глаголи, добро ест есм живот, зело земля ижи, и нит герв, како люди мислите наш, он покой реци слово твердо колк, ферд хер от ци, червал шта шта, ери ат юн, ар еду ом ен, от йота ота, кси пси дита ижица ижа. Аз Боги веди глаголи, добро ест есм живот, зело земля ижи, и нит герв, како люди мислите наш, юн покой реци слово твердо олк, ферд хер от ци, червал ша шта, ери ат юн, ар еду ом ен, от йота ота, кси пси дита ижица ижа. И каналите ще работят до пълното изпълнение на поставената при тях задача, след което ще се освободят с любов и благодарност. Платихме с враговете си. Истина. Благодаря на всички. Този ритуал може да го гледате много пъти. Той буквално изчиства негатива, доста е силен и помита враговете до крак. Така че ще забележите как вашите врагове ще започнат да усещат купона в кавички на живота и на възмездието, тъй като това е много силно. Можете, ако имате много упорити врагове, да го гледате всеки ден. Когато сте го гледали един път, можете да спите на него. Аз го прибавям в плейлистата на руни, глифи и литери, тъй като това е от този раздел. Пожелавам на всички много успехи и естествено ви чакам с добри новини.